Здравейте хора, аз съм Данчо и днес ще играем Brawl Stars. Standoff не ми дава, казах ви в други клип, ама ще опитам да го направя и ще играем. Ама сега ще играем Brawl Stars и вече ще ви покажа новия герой. Една мишка, ще я видите колко е силна, не е толкова силна, ама силнишка е. Сега ще ви я покажа. Ето вижте. Фърги като Спайк. Тия дето. Това не е като опа. Това може да убие човек. Гледайте тук. Опа. От един удар убиват. Искам да биете много силно камбанката. Абонирайте се, е така. Щупете тая камбанка. Искам и палец нагоре. Направо да я щупете от бой. Сега дайте започваме да играем. Да не се бавим. Ще играем с... Биби, къде е бе? Айде са бейх Биби. Грам. О, с нея нема игра, тая е много лека. Играем с... Айде, Леон. И давайте започваме да играем. След 7 дни очаквайте Шпонбоб скина. Безплатен ще ни го дават, ама трябва да правим нещо с пари. Я видим, някакви мисля, че... Дайте да играем. Да играем. Как беше това? Шоудаун ли? Там некъде. Вие знаете, така че дайте започваме да играем. Започваме да играем. И давайте. Майко, забрай. То го пусна хора. Много народ. Много народ. Кома. Така хора, това видео го правя заради вас. Искам яко към банката и яко нещо. Кой искаш пъти е Франк? Франк е много силен. Стар пауъра му е силен. Ясно, я болина, ясно. Ай, напълка го остави. Ако чувате музика, брат ми пусна музика. Ще играем втори път с Санди май беше. Да, Санди май. Не знам на броерите имената, така че... Тази игра мога да науча, защото не знам не знам какво да казвам просто. Добре, ще видим. Не, няма. Имам ли? Да. Банкета! Така боли надясно. Майко, как го
убих моя. Ела ми, ма, нека. Ела, ма, плюнко, ще заплюя един път. Убих ма. Та игра мой не. Не. Yes. Най-накрая. Победихме! Втора. Yes. И да видим какво ще ни се падне. Нищо. Добре. Като винаги. И сега ще започваме още една игра, втори път с рака. Ето рака. Рака. И ако чувате звуци, тук правят ремонт. Ай. Направи ли шкаф? Добре, най-накрая. Опа, what the fuck, bro? Аре, лади ме, аз па Биби, майко, тая Биби ще я убия. Не може да тъщипна един в... Опа, тук пътели. Хора! Добре, хора, това от мен. Абонирайте се на Big Mac отгоре. Искам силно камбанката! Много силно! От мен! И палец нагоре, направо да го гръмните този палец. Аре, от мен чао! 17 000 купи, 299 купи! От мен! Айде! Чао!